Хей, здравейте, приятели, аз съм Айхан Инфая с нов, супер интересен видеоклип. А вие имате ли дрон? Буквално всеки втори, или по-точно всеки трети, има дрон. Или е управлявал дрон, или е пипал, или въобще всеки човек знае какво е дрон. Но много малко хора знаят, че с дроновете не винаги се улавят красивите гледки, красивите поляни, красивите планини. Понякога се улавят доста страшни и стряскащи паранормални явления. В този видеоклип именно ти ще научиш за тях. Ако видеоклипът ти хареса, го сподели с твой близък, приятел или роднина, за да научи и той. Преди да започне този видеоклип, те моля от сърце и душа. Един лайк, един коментар и едно абониране за моят канал с камбанка. Така помагайте на мен и на моят канал да расте и да се развива. Сега ви желая приятно гледане, приятели! С помощта на дроновете, или както част от хората ги наричат квадрокоптер, можете да намерите много интересни и загадъчни места, да се порадвате на прекрасните гледки от птичи поглед или просто да направите професионално заснемане на природата. Но понякога дроновете могат случайно да запечатат такива страшни неща, които просто не сте очаквали. Събрал съм 10 страховити видеоклипа, заснети с дрон, които много ще ви шокират и много ще ви харесат. Изобщо не преувеличавам. Единственото, което бих ви помолил, е да останете с мен до края на видеоклипа, за да не съжалявате след това. Това е доста плашещо видео. Заснето е с дрон от човек на име Джо, който издига дрона високо, за да заснеме красивите гори на Америка и да заснеме горски обитатели. Джо е заедно със своят приятел и лети над блатата и изведнъж забелязват нещо странно. Но когато смъкват дрона си по-надолу, забелязват ето това. Макар че те са в безопасност и стоят в своят автомобил, но все пак поражда див страх. Човек започва да се страхува от гладните алигатори. Един от алигаторите гледа зловещо към дрона и се доближава към него. Как мислите, този алигатор търси храна или просто охранява своята територия? Това мистериозно видео е заснето с дрон. Елените се държат много странно. Авторът на този видеоклип е ръководител на арктическата експедиция. Той е споделил този видеозапис на своята страница във Facebook, в който клип елените бягат в кръг. Защо го правят това? Потребителите веднага започнаха да коментират видеоклипа и да споделят своите мнения. Ето какви са те. Елените по този начин се защитават от нападение от вълци и мечки. Брачни игри. Особено популярен е коментара, който гласи, че елените по този начин се топлят в студените зимни месеци. Този видеоклип бързо става вирусен и започва масово да се споделя в социалните мрежи. И до ден днешен няма еднозначен отговор. Но каквото и да означава това, елените изиграват своята роля много красиво. Саймън Лоренс заснема този видеоклип със своя дрон. Във видеоклипа можете да забележите голяма акула, която преследва 7 метрова лодка. Какво иска да направи? Предполагам, вие сами можете да предположите. Кадрите са заснети недалеч от южните брегове на Австралия. На кадрите вие можете да видите огромна акула, която небрежно плува около лодката, чакайки правилният момент. Отначало изглежда, че животното не проявява никакъв интерес към лодката и хората на нея даже не я забелязват. Авторът на видеото Саймон споделя, че акулата е започнала да удря и хапе двигателят на лодката. Можете сами да видите очертанията на акулата във водата, което само по себе си е страшно. След известно време акулата отхапва въжето и започва да го дърпа. Какво мислите? Има ли явна опасност за живота на хората? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Че
40-годишният жител на Великобритания е заснил призрак, който се е появил в двора на древен замък, който се намира в западната част на Великобритания. Целта на британеца е била да направи красив видеоклип на замъка в Глостършир и на кадрите беше заловен случайно бял силует, движещ се във вътрешния двор на замъка. Авторът добавя, че наблизо е нямало източници на дим, вятърът е духал в противоположна посока. Той е уверен, че призракът, който той е заснел, е доказателство за паранормалното минало на замъка. Авторът на видеоклипа е човек на име Кайл. Той е заснемал красиви мрачни зимни пейзажи със своя дрон и изведнъж на един малък железопътен мост той забелязва много странен обект – червен балон. Не разбирам смисъла. Виждаме как минават хора покрай него и не обръщат особено внимание на балона. Не забелязва нищо друго странно и решава да обиколи с дрона си по другите части. Но уви, не забелязва нищо странно и решава да се върне към моста. И изведнъж забелязва някакъв силует. О да, това е човек, който е облечен в костюм на клон. Кайл е започнал да го следва, което е довело до странна реакция на клона. Той е започнал да бяга, станал е по-нервен, започнал да хвърля камъни по дрона, но опитите му са били неуспешни. Очевидно е, че е искал да се скрие от преследващият го дрон. Какво прави този зловещ клон в гората посред зимата? Може би е истински маньяк, който обича да се облича в костюм на клоуни? Видеоклипа се оказва много странен и страшен. Безопасността на хората от тъмни тигрови питони във Флорида не е много лесна задача. Камуфлажът на тези змии е толкова добър, че са почти невъзможни за откриване сред растителността, дори и в среда на тревни площи. Въпреки това се появи нов помощник – дрон, който значително ускорява откриването на питони. И този дрон е оборудван с ефект термокамера. Тези кадри, които виждате, са наистина плашещи. Авторът на видеоклипа е заснел този кадър на своят нов дрон. Той е искал да покаже и заснеме красотата на голямата вятърна турбина и е бил зашеметен, когато той е видял мъж над него на височина от 60 метра. Какво е правил този човек там? Никой не знае. По-голям процент от хората ще си кажат, че е майстор, който е дошъл да оправи даден проблем, но за съжаление човекът е нямал никакви инструменти при себе си. Мъж в Северна Каролина се е обадил на властите след като една сутрин 80-годишната му съпруга е изчезнала. Членовете на семейството са я търсили навсякъде, но за съжаление не са успели да я намерят. Неговата жена е била психично болна, затова полицаите са знаели, че трябва да използват всичките си сили и заради това към своят арсенал трябва да добавят и дрон. Те са издигнали дрон на високо и са започнали да търсят жената по 40 акровото поле и около къщата на семейството, но нищо странно не е попаднало в кадър. След това са насочили дрона към голямо царевишно поле и отново нищо не са могли да намерят, докато внезапно в кадър не попада нещо лилаво. Някаква жена е стояла там с лилаво яке. Когато дронът се приближава към нея, тя си крие лицето с помощта на качулката. Служителите са изпратени веднага, за да вземат жената. По думите на полицаите, тя е била много объркана и ранена, а съпругът ѝ и останалата част от семейството са били безкрайно благодарни на властите. Записът показва тъмно човекообразно животно на десният бряг на реката, който върви през снега между дърветата в близост до водата. Съществото се движи изправено с широки крачки, вероятно поради факта, че е трудно да се върви в подобна снежна обстановка. Дрона лети много близо до него и се забелязва, че това създание е нещо подобно на йети. Дължината на оригиналният запис е повече от 10 минути. Много специални анализатори на видеоклипа са направили извод, че на него е показан истински снежен човек, а скептиците в интернет са убедени, че това е някакъв турист или ловец. Но
добре, защо той тогава не е със своята раница, екипировка или със своето оръжие. Добре, ако е човек, той тогава се вижда, че е с някакъв костюм на горила. И тук ми възниква напълно нормален въпрос. Какво прави това същество в гората? Далеч от цивилизацията, далеч от града, експерти отбелязват, че съществото се движи наподобяващо походката на Бигфут. Но за всеки случай хората не ходят по този начин. За една нощ в едно от големите полета на Бразилия са се появили мистериозни кръгове, които човек не може да направи толкова перфектно. Това видео е заснето с помощта на дрон. На полето се вижда много странна рисунка, състояща се от два концентрични кръга, вписани един в друг, докато по краищата на по-големият от тях има нещо подобно на маниста. Нанизани на по-малки кръгове, едно от които не е боидисан. Също така в непосредствена близост е написано цифрата 43. Наличието на цифри е потикнало изследователите към това, че това няма как да е нещо природно или фалшиво, но също така и няма как да са извънземните, защото подобен подход не е характерен за извънземните, защото те не използват арабски цифри в своите послания. Но очевидци и местни жители споделят, че кръговете и цифрите са се образували буквално за една нощ. Кадъра остава загадка и до ден днешен. Още в началото на видеоклипа, ако си спомните, споделих с вас, че с дроновете не винаги се хващат само красивите гледки. Понякога се хващат и гледки, сцени, кадри, които са малко страшни и плашещи. И това беше всичко, приятели. Ако видеоклипът ви е харесал, един лайк, един коментар и едно споделение в социалните мрежи, така помагате на мен и на моят канал да расте и да се развива. Благодаря ви от сърце и душа. Чао, приятели, и до скоро!